на 2009 година в категория нежилищно строителство, тази година се включиха 16 обекта. Журито номинира следните участници: Аргонт А ООД Пловдив за пътнически терминал на летище Пловдив. Архитект Георги Чернев, архитект Петър Киряков, архитект Николай Вътев Стара Загора за регионален исторически музей Стара Загора. Палас ЕОД Пловдив за спа хотел Персенк Девин. Наградите ще връчи господин Велислав Давчев, управител на Веди Трейд ООД. И така, трето място и грамота в категория нежилищно строителство се присъжда на Аргонт А ООД Пловдив за пътнически терминал на летище Пловдив. Честито! Второ място и грамота получава Палас ЕОД Пловдив за спа хотел Персенк Девин. Идва представител от фирмата да получи наградата. И двамата представители на фирмата. Заповядайте и честита ви награда! Какво да кажа? Радвам се, че нашата сграда стана хубава, вложихме много усилие. Мисля, че резултатът е на лице. Благодаря на журито, благодаря на всички колеги и на организаторите и дай Боже всеки награди да получи. Наградата архитект на 2009 година в категория нежилищно строителство отива при архитект Георги Чернев, архитект Петър Киряков, архитект Николай Вътев Стара Загора за регионален исторически музей Стара Загора. Заповядайте, честита ви награда! Благодарим на нашите домакини Вестник строителство и имоти. Благодарим на уважаемото жури за високата оценка, която ни е дала за сградата. Това е едно наистина много високо признание и осъзната отговорност за бъдещето ни творчество. Това също е една голяма награда за цялата архитектурна гилдия. Дори в тези трудни времена се вижда, че архитектурната мисъл все още работи и то на пълни обороти. И това сиво кръгълниче, което е зад мен, защото няколко път си чул Веди Трейд. Реално ние сме тук, за да представляваме Фонглас. Това е общото между музея Гугенхайм, между Сваровски музея, между Новия музей в Атина на Акропола, между проектите на Заха Хадид, Калатрава, Марио Бота, между повечето летища в Европа, спортни центрове, тунела под Ла-Манша, ускорителят на частици ЦЕРН в Швейцария и хиляди други обекти. Всичко това се дължи на едно обоче разтопено стъкло, което
Обещавам съвсем скоро да го видите в първите му обекти в България. Не случайно е наричано, поради уникалните си качества, е наричано Rolls-Royce на топлоизолациите. Обещавам първите сгради да ги видите първо на страниците на нашия любим вестник.